Мечта за промяна на ромския етнос. С това желание пред камерата на БНТ застана инициаторът за клипа "Извинение" по повод на гаврата с портрети на велики българи, която си позволиха ученици в Добрич преди 2 седмици. Само за часове клипът беше гледан от хиляди потребители в интернет и ние ви го показахме снощи. В него 3 млади роми от Стара Загора изпълняват българския химн и по този начин отправят посланието си към ромската общност за промяна. С този клип искаме да поднесем нашите извинения и да кажем, че сме огорчени от постъпката на нашите съученици в Добрич и да покажем, че не всички роми в България са еднакви. Това твърди 14-годишният Диан Севов, инициатор на идеята. Момчето е от ромски происход, ученик в музикалното училище в Стара Загора. Категоричен е, че това е и начинът да покаже, че в България има младо общество, което мечтае да промени ромския етнос. И мечтата ми е наистина да се променят нещата. Да видя различно население и поколението, което е в смисъл като тинейджерите наистина да променят живота си и мислите си, да се образоват, да се развиват. В музикалното училище никой не е учуден от това, което е направил Деян. Това не е първия път, когато той показва колко много обича България, казва неговата учителка по български език. Ян е едно, виждате, интелигентно, много добро и много съвестно дете. И аз съм сигурна, че това, което прави, е минало през сърцето му. Той не търси популярност. Деян и неговите приятели смятат, че записи на клипа е ясен знак, че ромите обичат България и се покланят пред нейните герои.